Последната ни среща с колегите от другата група правих жилото и бронята на жилото. Бронята, понеже прекъснах в една от точките, която беше важна, виждате как кривата се измени, промени характера си. Така че имам идея как да го оправя, но преди да продължа, първо ще трябва да оправя жилото. Какъв е проблемът с жилото? Виждате, тръгва навън, а на мен ми трябва да тръгне почти в цялата зона до някъде, ето тук, да върви право и някъде от тук да тръгне да излиза, да влиза в количката, след това да премине през този отвор и тук да достигнем. Другия проблем, който имам, че жилото ми е много близко, много далеч от колелото. Така че в момента първо ще работя само върху жилото, като ще се опитам да го доведа до състояние, в което то да бъде приемливо за мен. В тази връзка ще си отворя файла и ще работя само върху жилото. Какво ще направя? Ами ще променя някои размери, ще добавя допълнителни елементи, които да придържат моята крива, тъй като ще използвам и картинката, която имам, която съм си вкарал, тъй като при направата на елементите, още от тук бих могъл да установя това излизане на страни. Фактически ще се опитам да изправя това нещо. Съответно, за да го направя това нещо, ще ми се наложи да изтрия първо суипта. Не си заслужава да се опитвам да работя върху суипта, тъй като променя 3D скетча, ще добавя допълнителни елементи и по-добрия вариант е да изтрия и самата линия, сплайн линията, която имам, която е формообразуващата, т.е. пътя за формообразуващата. В тази връзка ще изтрия суипт на този етап. Това е за да бъда малко по-свободен. След това ще се върна в 3D скетча си и ще започна да оправям някои неща. Тази крива бих могъл да я изтрия, бих могъл да я оставя или бих могъл да... има един тънък момент, че мога да я оставя като помощна линия, т.е. да направя ето так по този вариант. За сега ще я оставя, като на по-късен етап ще използвам допълнителни елементи. Така, това отдалечаване на 40 мм отхвърля твърде много кривата ми и я вкара в колелото, така че съобразявайки се, че тук тръбата ми беше правоъгълна 40 на 20, мисля, или 30 на 20, така че този размер, който имам 40, е твърде много. Ще го направя някъде около 15, като пак споделям, че бих могъл да имам и отново да имам някакво проникване, но в случая ще бъда по-малко прецизен. Сега това е на 15, това ще го направя на 18 и това ще го направя на някакъв среден размер 16,5, като идеята ми на тези три близки размера е да направя нещата така, че да мога да ги контролирам. Следващото нещо, което ще направя, е ще вкарам още такива линии, каквито вкарах ето тук. В тази... Примерно сега ще направя една линия, която ще отиде нагоре и ще стигне малко над ето тази, както ми се е получила. Т.е. ще стигна до ето това място. Ще използвам помощни линии до момента, в който преценя, че имам нужда, т.е. нямам нужда вече от помощните линии. Следващото нещо, което ще направя, е да се опитам да вкарам още няколко точки. Когато имам повече точки, които са в определена зона, фактически тази точка, която имам тук, но ще я оразмеря, за да мога на някакъв по-късен етап, ако имам необходимост, да задам някаква промяна на кривата, ще ми се получи. Ще добавя още една
ето тук, в случая, за да се занимавам по-малко, ще използвам ето тук един middle point и понеже тя е в тази посока, сега тук нещата ми са горе-долу, където ми е жилото, ще оразмеря и тази линия. Имайте в предвид, че в момента съм в 3D пространството и тези линии, които прекарвам наляво или надясно, виждате как настърча отстрани, фактически използвам осите. В случая тук използвах, че тази линия я бях начертал и тръгнах нагоре по нея да добавя няколко елемента. Сега ще добавя още една линия, която фактически ще използвам да стигна до тук, да ми е гарантирано, че когато стигна до тази точка, няма да съм се отклонил в вертикална посока. Така, това ми е по Z. Ще трябва да оразмеря примерно спрямо ето тази. Тук обаче имам линия, която не е помощна. Да, сега я оправих. Ще оразмеря от тук до ето тази точка. Ще кажа, че съм на размер... Хайде, нека да съм на 90. Да сляза малко под размера, който имам, т.е. под уста. И тук ще кажа, че съм на 70 мм отново. Тези точки, които имам, ще тръгна от тук, ще мина през тази, през тази. И ето до тук някъде ще мога да съм сигурен, че нещата ми... т.е. минайки през тази точка, кривината ми ще започне ето от тук. И тогава тази, която използвах крива, и тази, която ще получа, ще бъде малко по-добра. Другото място, където имам проблеми, е в ето тази зона. Тук продължавам, виждате кривата ми как ходи в една посока. Така че аз ще направя следното нещо. Тази няма да е наполовина, а ще я разделя на 3. И тя ще отиде по-близо до предната. Даже идеята ми е това да бъде 18. Това ще започнат всичките от тук на сетне да бъдат 15 мм. Само че не получих възможност да редактирам. Ето тук трябва да натисна ОК. Извинявам се. Това ще бъде, следващото ще бъде 15 като предното. И ще направя още една такава линия, която ще бъде в посока по ос хикс, която ще бъде също на една трета от... Само че ще направя от тази посока. Първо да дам, че това е по ос хикс. Премествам се от другата страна и ще оразмеря от тази до тази. Ще кажа, че е равна на ето на тази. По този начин включих още един equation. Сега ще кажа, че пък тази е равна на ето тази. Само че хванах точка и нямам възможност да кажа, че са равни. Ето сега имам възможност да кажа, че са равни. Така, теоретично тук ще се получи доста сложна крива, така че аз сега ще си скрия Sketchpad. Тоест, това е картинката ми, където се намира. И ще започна да правя един нов сплайн. Ще го започна от ето тази точка. Затова ще премина през тази. Ще отида в тази. Ще отида в тази. Ще отида в тази. Гледам да не изпусна нито една точка. Това е навътре влязла. Сега трябва тук в първата точка, която е на 18. Така. Точно така. Само че... имам чувство, че малко... не съм се подвел. Ето е и тази. И ето тази. И ето тази. Сега, когато избера да изляза, виждате как получих що годе
прав участък края, който е нормален. Сега ще кажа на тази крива и ето тази полилиния, ще кажа да бъдат тангентни, като тази, понеже е 3D чертежа ми, тази линия все още не е окей. И причината пък, когато казвам, че е тангентна, виждате, че тя започва да оказва влияние върху кривината на полилинията, така че аз ще се опитам да поисправя малко. Да, има и съвпадение, но на мен ми е необходима тази помощна линия, която използвах, за да направя пък равнината Plane 1. И мисля, че сега нещата са окей. Без малко да затворя скицата, без да кажа окей. Така, имам моята скица. Ще отида в 3D модела, за да огледам откъде минава тази скица. Дали минава добре. В момента я виждам. Ето е тази скица. Не, това е скицата на... Не я виждам. Това е скицата на жилото. Така че жилото в момента не е толкова важно. Ами, ще трябва да направя също нещо, което направих. Имам скетч, който е перпендикулярен. Ето е тази крива. И сега... Боже господи, знаете ли какво направих? Натиснал съм хикса. Точно това, което се притеснявах. Окей, сега набързо го правя наново. Без да обяснявам обаче какво правя. Построявам тази линия, която е консидент с ето тази вертикалната. Поставям още една тук в средата, която идва до ето тук. И реших да сложим ето тук долу. Сега даже ще я сложа малко по-ниско. Така. Проверявам дали е по Z. Тази беше също посетно, не беше плътна. И сега ще я размеря отново. Нека това да бъде на 26 мм надолу. Съответно ще преместя тази точка, където е оригиналното жило. Съм максимално така, отново 70 задавам. Така. Тази е на 70 мм. Е на 40, но на 70. И е по ос Z. И другото нещо беше тук долу, където решихме, така, тази ще я изтрия като размер. Това ще кажа, че е на трета. Съответно ще кажа, че ето тази е равна на тази. Така, равни са. Ще кажа, че това е 15 мм. Съответно, това ще бъде 18. Ще вкарам още една линия. Което е по ос хикс. Преди да правите каквито и да е връзки между елементите, хубаво е тези, които са помощните,
да ги насочите в правилната посока, защото ако тръгнете да уразмерявате, това ще бъде равно на ето това. И ще стартирам да направя своята полилиния отново. Така. Минава през тази точка, през тази, през тази, през тази, през тази. И там отива ето тук. После отива ето тук. След това отива в тези 18. Надявам се да не съм се приближил много. Сега, тази ни казах колко е голяма и виждате, че тя е застанала на страни. Ще трябва след като преключа с сплайна да кажа, че тази и ето тази са еднакви. Така, следващото нещо, което беше да кажа, че тази и тази са тангенциални. Съответно, ще кажа, че съвпада с ето тази линия и приключвам с този път, приключих както трябва. Имам тази крива, оглеждаме обаче за някакви инфлексни точки, нямам. Записвам и съответно ще отида да погледна за всеки случай дали нямам, т.е. преди да правя каквито и да е заходи, да видя дали всичко е окей. Виждам, че тук стига до тази повърхност и минава малко под нея. Ето тук завива. Сега ще огледам дали съм далеч или близо до... Така, тук съм доста, може би още едни последните линии мога да ги прибера, защото виждате, че тук има едно разстояние, колкото е кръгчето, може би спокойно мога да прибера едни 3 мм навътре всички тези неща. Това ще стане доста бързо, като ще редактирам само размера на тази помощна линия, която беше 15, ще го направя 12. И понеже съм сигурен, че всичко е окей, ще направя самото жило чрез използване на SweetBoss. Ще посоча първо кръгчето. И пътя е ето този елемент. Построи се, видях, че всичко е окей. И това е моето жило. Сега ще го погледнем вече като 3D обект в ето тук. И виждаме, че нещата са добре. Поглеждам дали някъде нещо не опира, дали не прониквам. Да, ето в тази зона виждате, че имам леко проникване. Бих могъл да го поправя чрез изместване на последната точка, което ще направя след малко. Оглеждам другите неща, виждате, че минава добре. За сега бронята ние коментираме. Оглеждам нещата ето тук. Това разстояние ще ми бъде важно от тук до тук, тъй като ще прекъсна бронята ето на това място. Това е бронята ми. Ще я приправя след секунди, като ще използвам само жилото, за да направя наново бронята. Как ще се случат нещата? Ще запиша асемблито и ще го затворя. Това е много важен момент, защото ако, както имам това нещо, което е в момента, само скетча ще го искам да бъде скрит, да не се вижда, понеже ще го използвам, за да направя бронята. Имам такъв файл, директно казвам Save As и имам жило броня. Да, броня са повторение на някои текстове, не е проблем. Записвам, ако не бях затворил асемблито, нямаше да бъда пуснат да вляза. Така, сега съм в броня и ще променя, първо материала ще променя, ще избера една черна гума. Следващото нещо, което имам, е да се опитам. Първо ще променя този скетч, разбира се. Понеже имам едно кръгче,
ще го направя с, ще променя размера му с една десета, за да има хлабина. Добре е, когато правите подобни неща, да внимавате. И ще задам, може ли да го направя с офсет или съответно чрез дебелина на самото жило. Исках обаче визуално да го направя, така че примерно 0,4 ми изглежда добре. След като затворя, би трябвало да се получи като тръба. Имам го като тръба. Сега обаче ще ми се наложи да махна част от самата броня. Но ще внимавам да не махна някои от точките, които е формула изграждащи. Предния път, когато правех в миналото упражнение, не направих отрязването някъде по, да кажем, ето, в тази зона, а го направих в ето в тази точка и тогава ми се получи едно избягване на нещата. Сега ще направя следното нещо. В ето тази точка, която имам тук, ще направя една помощна линия в пространството, без да се старая къде да отивам. И ще направя отрязване, като надявам се. Той ми обяснява компютъра, че ще имам разминавания. Сега, какво ще направя? Ще кажа, че тази и ето тази. Да, те съвпадат ето тук, но виждате, че линията, т.е. полилинията ми посиня. Следващото нещо е да си направя една помощна линия, която ще застане на някакво разстояние и ще се опитам да отрежа ето това разстояние, да кажем 30 мм. Но имайте в предвид, че може да се окаже, че в един момент, след като отрежете, нещата ви не сработват. Имайте в предвид, че след като затворя тази полилиния, ще ми изчезне свипта, тъй като това, което бях направил като помощна линия, като начина, по който бях задал къде се намира моята равнина. Сега ще трябва да го редактирам. Ще трябва тази помощна линия не да изтрия, а да я преместя в ето тази точка. Така, за целта обаче ще имам нужда тази точка тук да я хвана отново към ето тази скица. Затова ще се си покажа скицата. И ето тази линия, която направих, за да я използвам, за да отрежа. Ще я сложа, ето, ще я хвана за тази линия. Ще кажа, че е по ос хикс. Така, казва ми, че няма да ме пусне да отиде по ос хикс. Това е заради ето тази линия, която обаче ще трябва да... Да, направо ще я изтрия. За мое голямо съжаление, няма да мина по лесния начин. Ето линията застана по хикс. Ще кажа, че е равна на ето тази. Ще кажа, че се намира на една втора от или на някакво разстояние. В случая по-добре е да съм на някакво разстояние, тъй като ще искам да го контролирам. Ако го сложа в equation, нещата после като се разбият, може да имам проблеми. Нека да бъдат, да кажем, 60 мм. Не, 60 са много, 50. Така. И съответно ще задам, че даже може би е по-добрия вариант да я преместя напред. Така. Сега ще кажа, че тази точка и ето тази точка съвпадат. И ще отрежа този елемент. Така, кривата ми запази кривината си, но имайте в предвид, че може да се получи някакъв дефект. И в тази връзка ще се направя отново една помощна линия, защото ще ми се наложи да редактирам равнината, защото ще ми бъде казано, че тя
няма своите елементи, но преди да направя това нещо, да я залепя тази линия към ето тази точка, която имам тук, а тя ще определя перпендикулярността на равнината. Първо ще оправя равнината, която след като изляза, виждате, че суетта ми гръмна ми и този плейн. Именно това е причината. Сега ще отида и той ми казва, че ми липсва скетча. Ще покажа ето тази. Така. Ще отида и ще покажа ето тази. Така. Сега тук има един такъв момент, че вече плейна ми не мога да го задам, така че ще го изтрия този плейн. Не, преди да изтрия плейна, и тъй като суипта ми гръмна, понеже суипта взе 3D скетча и аз не започнах да не виждам ето този сегмент и съответно и точката, която е за този сегмент. Но сега ги виждам, ето я линията и ще посоча и ето тази точка. И фактически имам перпендикулярност на тази равнина. Сега, тя обаче ще отиде някъде в пространството. След 3D скетча ще се върна в 3D скетча и ще кажа, че ето тази линия съвпада с ето тази. Не ме пуска. Добре, ще го хвана на ръка и ще го преместя. Така. Имам някаква... Да, сега успях да я сложа. Не го направих в началото, защото имаше опасност. Сега, скетчът ми, да видя къде се намира. Той се намира обаче на грешното място. Трябва да отиди ето тук, в тази равнина и да погледна защо се получава този дефект. Скривам отново рисунката. Така, плейна ми е... Да. Не ми се получило това нещо. Ще трябва да оправя... Тази помощна линия е отишла на някъде си. Така. Пак да проверям. Проверявам и да видим дали... Да, ето сега всичко е наред. И вече в този момент ще стартирам Swift. Това ми е формообразуващо, това ми е пътя. И пак повтарям, независимо, че използвам подобни криви, има макар и малка вероятност. Сега, тук горе не прекъснах тази крива. Ще се върна в скетч, в 3D скетча, извинявам се. И ще трябва да уразмеря много точно. Ето това разстояние. Сега ще кажа, че това е по ос Z. Така, точката съвпада, ос Z. Тук обаче не ми казва, т.е. само да видя какъв дефект се получава. Да, има някакво местене. Тази точка не е попаднала върху полилинията. Там е целият проблем. Така. Вече имам следващия проблем. Исках да съм сигурен, че тази линия ще сработи, но така. И сега ще се опитам да отрежа, но имайте в предвид, че сега
Много ми се иска и си признавам, че ще направя всичко възможно да блокирам тази точка. Така че това ми е по ос Y, това трябва да ми е по Z. Има някаква перпендикулярност, но ще кажа, че искам да бъде по Z. Ще премахна перпендикулярността, която ето тук се появи. И тук има някакво съвпадение на тази линия. А това искам да бъде по ос Y. Така, и ще хвана тези всичките неща са за ето тази линия. Така, причината е една, че няма как, предполагам, че това не може да се хване там. В 3D скетча това е неприятната ситуация, че понякога когато се опитваме да хванем някои обекти и да ги контролираме, се получава този ефект. Така, ще се откажа от постигане на този резултат и ще отрежа тази част с допускането, че бронята ни може да не работи както трябва. Така, записах бронята и сега ще си отворя отново количката. Ако всичко е наред, би трябвало бронята да застане върху жилото. Очаквам да има някои малки дефекти. Доказах, очаквам. Не е много сигурно дали те ще се появят и както гледам, мисля, че почти всичко е окей. Сега тук имам едно допиране, което допиране аз ще оставя, ще приема за нормално. Така, имам жилото, имам бронята. Сега в края ще трябва явно да добавя малко материал. И ако погледнете, тук разликата в кривините, която се получи, но изглежда окей. Визуално е окей. Ще ми трябва същото жило и от другата страна. Единият начин е да използвам равнината Middle Plane и да направя mirror на тези елементи. Аз ги въведох при мен като зададох да бъдат в едно асембли, но в случая ще се опитам да направя чрез ето тази функция Mirror Component жило 1. Окей, сега ще погледна как ще се разположи. Отново ви припомням тази функция и този принцип на гледално. Когато искате да имате еднакви детайли, симетрията е спрямо ос. Докато ако искаме да получим спрямо повърхността, т.е. да получим лява и дясна страна, ще трябва да изберем така наречения Create Opposite Hand Version. Ще кликна върху елемента и виждате, че той се нагласи на същото място. Така че ако се върна в предходното ето тук и си избира освен... аз съм избрал цялото асембли, така че жило ще се копира и застава на правилното място като елемент. Така, след като съм видял, че всичко е окей, тук мога да задам как ще се казва втория ми елемент. Мога да добавя някакъв префикс или да му добавя някакво друго име. Аз ще използвам една долна чертичка. Фактически програмата ще създаде в момента нов детайл, който ще бъде mirror на този детайл. Фактически направо ще създаде асембли с два елемента. Бихме могли да го отворим в някакъв момент. И той ще се появи ето тук долу като mirror component. И когато искате да отворите ето го mirror жило, отваряте го.
И по-интересното, че в него ще има два детайла, които са казва Mirror Gilo Bronia, Mirror Gilo Metal Velan. И тези детайли ще ги има в мястото, където се намира проекта ни. Така че да не ви очудва, когато се появят такива елементи, но фактически те ще оформят правилния изглед на нашия продукт. След като сме готови с жилото, ще направя следващата стъпка. Ще обмисля как да затворя ето тук, в тази зона, как да хвана тази тръба. Фактически идеята ми е да направя още един елемент. Този ще го оставя да бъде част, да бъде твърдо сглобен, но тук върху тази тръба ще направя един подвижен елемент, който ще може да се движи нагоре-надолу. И на него ще направя захващането. Ще бъде като щипка и ще може тези елементи да влязат в примерно в, ето тук, в средната зона. Ще прорежа този детайл. Така че ще започна. Като за целта ще използвам ето този елемент като начало, тъй като искам да използвам същия отвор, същата структура, само че ще го направя с един болт, който ще позволява неговото преместване нагоре-надолу. Ще го направя като пластмасов елемент с възможност за притягане. Така че ще си използвам ето този елемент, само че в последствие, когато го сглобявам, ще го направя да се движи в двете посоки. Тук ще премахна някои неща, като за целта обаче ще затворя всички други файлове, с изключение на този, върху който ще работя, тъй като ако оставя асемблито и когато променя номера, този детайл ще се промени. За да не се промени този детайл, съм отворил само него и директно отдавам Save As. Това ще бъде следващия Plastic Part, ще видя кой ми е свободен. Като гледам 6, значи спокойно мога да сложа да бъде Plastic Part 7. Така, не съм много импровизирал. Записвам го и този детайл, виждате тук, че имам един екструд, ще го погледна каква му е ролята. Фактически той е създал един от елементите, външната част, ето тази. И след това съм създал другите части. Сега ще огледам какви елементи имам, дали имам нужда от другите елементи. Съответно, мястото, където се намират моите елементи. Сега ще отворя и тази скица да я огледам, защото може би някой от тях ще ми свърши по-добра работа. Сега тук съм направил затварянето отгоре и в следващия етап съм направил други елемент. За тази цел ще направя следното. Аз няма да имам нужда от ето тази хлабина. И поради тази причина на мен ще ми трябва плътно тяло, което ще пробия само отстрани. Обмислям все още как да постигна този резултат. Може би ще пробвам, като ще вляза ето тук и вътрешната му част ще премахна. Ще хвана всички елементи от вътрешната част и ще ги направя помощни. Като по този начин ще направя елемента ми да не е с формата, която в момента имам, а ще бъде плътен и съответно ще задам по-малък екструд на детайла ми. Така, стигнем до тук. Мисля, че всички са ни хванал. Ето тук ще натисна For Construction. И след като затворя, сега някои неща може би ще ми гръмна. Да, гръмна ми последния, но това не е проблем, ще го поправя. Това е взето от оне детайл, който имах тръбата, формата на тръбата, така че ако променя тръбата и нещата ще се случат. Така че тук в Boss Extrude преценявам, че тези 30 мм са ми ножко, но нека да ги направим 20. Така че на следващата стъпка ще погледна какво съм правил. Следващата стъпка не ми е необходима, но понеже се притеснявам ето този Boss Extrude. Сега ще изтрия сами Boss Extrude, но скетча му
дали няма да ми направи някакъв проблем, затова ще вляза първо него да редактирам. Ще го обърна към себе си и ще се приближа. Де-факто ми трябва ето този вътрешния размер. Външното не ми е необходимо, така че аз ще изтрия външните елементи, като внимателно ще заградя нещата. Сега. И останалото това. Така. Имам този елемент. Сега. Тук виждам, че имам някакъв отстъп, който изглежда интересен. Сега ще се върна ето тук и понеже имах екструд и имах блинд, при който нещата бяха в едната посока, ще избира сега Middle Plane. Като по този начин ще мога да използвам ето този Boss Extrud, който съм направил. Ще го прехвърля от другата страна, като ще използвам за целта равнината, само да видя коя ми е равнината, защото те сега са се отдалечили равнините. Мисля, че е топ, но не съм сигурен. Така, това ми е, да, Front Plane. Това Front Plane ми е, са ми нещата. Така че този Boss Extrude и този фронт мога да ги използвам, за да направя мирора на този елемент, за да изглеждат нещата по един и същи начин от двете страни. Сега ще се върна в тази скица и ще видя какво е сгрешеното. Предполагам, че ето тази точка тук, където е хваната, ще се опитам да я оправя, тъй като тя ми позволяваше да направя да хвана средни точки. В случая ще го хвана по ето този начин. И съответно ще ми трябва една тук горния край. Идеята е да гарантирам, че имам този елемент. Точно е в средата. Скицата ми е готова. Директно мога да отида и да му кажа Extrude Cut Up to Next. Обикновено използвам Up to Next, като в различни ситуации работи по различен начин. Имам го този елемент. След малко ще се върна в 3D модела и ще сглобя от едната страна, като ще направя ето тук в средната част, ще направя допълнителен пластмасов елемент. Сега тук ще направя една скица. Тази скица ще я използвам, за да направя един отвор, да кажем с... Ако направя резба 6, значи трябва да пробия с 5. И сега ще ви покажа как пък работи Up to Next. Up to Next фактически ще работи до тук. Ако му кажа Up to Surface или Up to Wall, ще работи по различен начин. Това е свързано с съответно с дебелината, която може да бъде променена. И фактически моят отвор винаги, когато избира, защото с Blind също мога да пробия, но Up to Next е по-финен като възможност. Фактически от тази страна ще направя един болт, ще сложа и ще направя един пластмасов детайл върху този болт, като идеята ми той да изглежда като ръкохватка. Така че сега ще направя една резба. Хващам този ръб и отивам в Insert. Ето тук имам Annotation и ще избера Cosmetic Third. Козметична резба и понеже пробих с 5 мм, виждате, че съм избрал ISO, избрал съм машинен цвет, т.е. ще направя M6, колко ще бъде дълго, Up to Next, т.е. до края, и му казвам да прави резба. И фактически той ми добави резба, която после сега, ако сложа болт M6, той ще го разпознае и ще станат нещата. Сега, понеже ще имам нужда да правя някои неща, първото нещо, което ще направя е да застана в right plane, не, front plane, не, front. Ще застана в right plane, извинявам се, в top plane. Ще го обърна към себе си и искам да създам един детайл, който да излезе напред от него, но избрах грешен, по-хубаво да избера така, right plane-а. Да, то е челно, топ плейна. Да,
точно така, топ лейна и на някакво разстояние ще направя това заключване. Като заключването ми ще представлява следното нещо. Първо ще направя един елемент, но ще го направя до средата. След това ще направя mirror на този фьючър, тъй като заради ето тази кривина. Така че сега ще си направя, ще стартирам скица. Като това ще бъде в топ лейн задължително. Ще започна от средата. Ще използвам тази ситуация. Ще изляза напред. Впоследствие ще го оправя този елемент. Ще направя... Какво ще направя? Ще направя едно кръгче, което ще бъде с размера на тръбата. Ще направя още едно кръгче, което ще ми бъде пластмасовата щипка. И ще направя линии, които ще стигат до ето тук. Съответно, ще затворя от долната страна и ще отрежа ето тук. Сега не съм наясно колко беше отворена тръбата. Мисля, че беше около 12 мм, така че ще направя отвора ми 12. Ето това нещо ще го направя малко по-голямо. Като ще задам дебелина, за да премисля дали това е удобно. За здравена 2 мм са малко, ще сложа едни 4 мм. И съответно това нещо ще му дам да излезе навън. В случая ще му дам да излезе на 20 мм, а на по-късен етап ще го променя. За да играе ролята на щипка, ето тук ще направя една вертикална линия. Която ще използвам за да влиза. Тук ще направя едно отрязване, като за отрязването ще използвам един съвсем лек, едно леко слизане надолу, което ще окажа с един не много голям, да кажем в рамките на 10 градуса ъгъл, за да мога да получа едно щракване ето тук. И сега ще почистя всички неща, които не са ми необходими. Така. И тук обаче трябва да кажа пак, че тази линия и ето тази точка съвпадат, за да всичко да е наред. Ще направя едно малко закръгление с рамките на, кажем, 0,5 мм, половин мм. Ще направя закръглението в тази част, за да изглеждат нещата ми по-добре. Сега съм в някъде в пространството. Явно ще трябва да си направя, може би, една равнина. Скицата ми е на доброто място, но ще я преместя ето тук. Така че ето тази скица, сега ще и променя мястото. Но понеже съм в нея, ще изляза от скицата, десен бутон, Edit Sketch Plane и казвам ела ето тук. И ето тук се намира тази скица, вече я преместих. Сега ще кажа да се създаде фьючър до средата. Като идеята ми е да стигне до средата, сега тук малко ще стане по-трудно. Усещам неща. А, не, няма да стане трудно, защото обърнете внимание, тук имам плътен материал, така че аз няма да напряза. Даже ще направя проверка дали всичко имам разстояние между тях. Да, имам разстояние по посока Delta X 1,8 мм, което е идеално, така че мога директно да направя Extrude Boss, да посоча този елемент и да му кажа Up to Surface и директно да отиде от другата страна. Като по този начин ще получа ето тази скоба, а от тази страна ще сложа блокиращия механизъм, който няма да позволя. Сега ще направя и огледално копие на този детайл. Ще го направя последния начин. Ще си избера Right Plane-а и ще му кажа, че искам в Insert имам опцията Mirror Part. Съгласявам се с всичко ОК и създавам нов детайл, който е фактически Mirror. Ще го запазя обаче като парт със следващата пластик парт 8. Това го правя с идеята това закопчаване да бъде винаги от страната
което е от задната страна. Изрично ще избира материала, тъй като новите версии не знам защо са ги направили. Не могат да... Тоест материала се променя, не е като на оригиналния. Цветът му е малко по-различен. Той остава като материал, но цветът се променя явно, за да могат хората, които го използват тази функция, да го разпознават. Ами, трябва да си отворя отново количката. Сега ще вкарам само двата детайла, без да прорязвам. Може би в един момент ще... Сега ето е момента да проверя колко ми е тръбата. Тя е 10, не 12, както направих. Това няма никакво значение. Сега ще вмъкна тези два детайла. Имам ги ето тук. Първо парт 7. И после ще вмъкна и парт 8. Ето ги. Сега ще ги завъртя. Ще използвам ето тук в Move Components имам Rotate Component. Ще ги завъртя и фактически този ще ми бъде от дясната страна. А ето този ще ми бъде от другата страна. Сега ще ги сглобя. Като сглобяването, сега да проверя първо дали имах някаква хладина, защото не съм много сигурен. Казвам, че 10 мм, мисля, че толкова беше тръбата. Без хладина. Окей. Без. Каквото. Такова. Казвам да застане ето тук. И следващата стъпка е ето тази и ето тази стена да се допрат. Всичко изглежда окей. Това може да се движи нагоре-надолу. За целта ще кажа, че тази стена и ето тази съвпадат. Така, следващото нещо. Ами, сглобявам към другия елемент. Сега ще окажа да бъдат в една посока нагоре, за да могат да се движат заедно, примерно ето тази повърхност. Съвпадат. Така, сега вече двата детайла могат да се движат от двете страни заедно. Остава да направя някои проверки. Най-лесното е да кажа тази тръба и тази и да потърся какво е разстоянието. Ето тук има 1 мм, което означава, че трябва да излезе навън на 1 мм. И другото важно нещо е да намаля този диаметър на 10. Така. Ами, ще отворя. Би трябвало да отворя Plastic Part 7, тъй като той ми е оригиналния. Ще поправя ето този скетч, ще редактирам. Връщам го към себе си. На 21 мм навън. И това нещо става 10 мм. Сега. Да, 10 мм. Окей. Записвам, но няма да го затварям, защото искам да го ползвам. В другия детайл, в оригинал, огледалния, нещата се променят. Отново правя проверка, за да видя дали има някакво разминаване на тези повърхности. Казва ми, че по ос хикс е 0, което е окей. Сега, за да се сглоби това нещо, виждате как става едно проникване. Аз ще ги сглобя нещата и ще променя тръбите, малко ще ги повдигна. Ето казвам, сглобете се по... Така. И този детайл слезе тук долу. Същото се случи и с детайла, който е от другата страна. Само че има големи... ги нарека гърмежи. Причината може би е от ето този детайл, който така че аз ще се върна в това сглобяване, което има на този детайл 8 и ще му премахна последната концентричност. Явно има някои малки разминавания. Ще търся по-добър начин за сглобяване. Така че сега ще го повдигна нагоре до ето тази повърхност. И ще приема, че това е мястото, където
е сглобен този елемент и ще вдигна, ще увелича размера на тръбата, като увеличението ще доведе до отварянето на този хикс. Само се опитвам на frame 3, няма значение кое ще отворя. Ставаше чрез удължаване на самото рамо, така че ще използвам скетч и ще импровизирам, понеже е 530, ще добавя като дължина плюс още 30 мм, надявам се да бъде достатъчно да се повдигне. И тъй като и двата елемента, само че единият силно се е повдигнал и изглежда добре. Сега другия не се е повдигнал, виждате леко за настрани са отишли елементите, така че ще трябва да се върна и в другата тръба, тъй като бяха направени с различни размери. Мисля, че плюс 30 добавих, но не съм решил. Ще го проверя след малко, ако нещата ми не се получат. Окей, записвам и се връщам, за да видя какво се получи. Да, мога да приема, че нещата са почти окей. Сега, какво трябва да направя от тук насетне? Сега, много ми се иска да сглобя, но има вероятност едно минимално разминаване, което при проверката той ми казва, че по Delta Hix имам 0, но имам макар и малка вероятност това да не е истина. Сега има един друг тънък момент, че аз направих този елемент с дебелина, т.е. с отвор, но пропуснах, че имам ето тук този елемент, значи 12 е бил окей. Така че отново ще се върна в този детайл и ще променя последния Boss Extrude, като наистина тук ще бъде 12, за да се гарантира това сглобяване както трябва. В някакъв момент ще е необходимо да прорежа и ето този елемент тук в тази зона, но за сега няма да го правя. Сега виждам, че ето тук има едно съвпадение, което ще е хубаво да зарежа. От другата страна мисля, че имам същото нещо. Така че ще направя зарязване, тъй като на единия детайл е в едната посока, на другият е в другата. Но за сега ще оставя нещата по този начин. Като ще окажа, че примерно детайла ми е сглобен с ето тази височина, т.е. ще окаже едно разстояние. Само че ще използвам ето това разстояние, че се намира на 6 мм. Това ми гарантира правилно сглобяване и в момента, ако сложа и елементите, които са за задържане, вече нещата ми ще изглеждат добре. Сега би трябвало да проверя какво е разстоянието от тук до само че няма да сглобявам, трябва да изляза. Да сглобя какво е разстоянието до пода, да проверя дали това е удобно за сядане от ергономична гледна точка, съответно дали няма нужда това поле да е малко по-голямо и да не забравяме, че имам да правя кошче. Това е само за сядане. Сега, в случая, тук долу хиксът е блокиран, тук горе е блокиран, остава само да направя тези елементи, които държат този детайл, да не се движи нагоре-надолу. Така че може да приемем, че нещата отиват към своя завършък.